Здравейте, приятели, аз съм Нака БГ. След 8 опит вече. Този клип го снимам сигурно за 10 път вече, ама няма проблеми. Издържаме на напрежението. И да, тук при мен са Набликс и Стаската, кажете ми. Здравейте. Йопа, йопа. И така, това е Private сервер, за който няма кандидатури, все още. Той име няма, ама нищо. Мислим, след други епизод ще има. Да. Дано. Ако не забравим, Е, естествено. така. Сега отивам в равзина при Стаската, обаче ако се сетя откъде съм минаваш. Съд тъпя равзина. А наистина откъде съм минаваш? Ето. Долу. Да, ето, ясно, че отдолу, ама. Стаска. Знаеш кой е човек? Какво? То факъл с зомбита долу е. Така е навсякъде. Ами, сега ще намеря начин да той да. Аз тук обрях повечето злато, което намерих и доста айрон, като цяло имам 20 айрон. Ще се опитаме да съберем Ти за... къде си, ти къде? Името трябва да ми виждаш, ето тук над теб съм малко. Над мен, ето да. Ами, сега ще... Приемам да ти събира айрон за брони да си направим всичко. Да. Въглища имаме достатъчно. Батъл 50 печки, а аз тук нямам нито една. Взех ви 2 печки от вас, да знаете. Спойно бе, слагай, те са общи. Хубаво. Сега обаче аз нямам купчета да се кача при теб, братле. Ще дойде и сега, чакай. Окей. Ще някакъв мизерник ма запах. Между другото заплашва? не си взел всичкото злато. Има още А, много злато. не, ай го. Ела при мен, къде си? Вой. Това после ако не съм бил локер, човек. Един скелет ма цели и съм точно до лавата и скочих без да искам. В лавата ли? Не, отскочих без да искам настрани, човек. Ела тук сега. Чай събирам чайран тук. Абе, братле, дай тук да вземем другите работи. Ти имаш ли разтопен айрон? Не. Не да не ти пука, ела да стопим. Имам 33 айран в мен и 11 злато. Опитвам се да събера към стак и половина айран, да си направим тримата брони. Ама, дай сега да мога да изкопая тия работи. Дай ми поне тая кирка. Значи аз нямам друга обаче и дърва няма в мен. Оф, и аз не взех човек. Ама ай ще Нищо. Сега ще изкопая златото и да отиваме нагоре. А меч Вземи имаш лапата. ли? Имаш ли айрон? Имам. Аз ще пазя. Окей, ела. Ей тук долу. Ай, че има зомбита работи. Взем го това буклук, бе. Взем го, Само леко да има по-огниш мене. Ай го и тук лаписа. Ела тук да видиш майншафта. Нали така се Да, напише на видях тази го. състава на мен? Хубаво, аз ще ръчна малко зомбитата да изчиста. Опа, скелет. Да, ето там има 2-3 скелета, аз приемам такива. По-добре да ги оставим да гърмат. Много време от нея да се добият. Значи е така зомби. И там има скелет, трябва да го убия. Ами, аз предлагам друг път да се занимаваме с тази състава на мен. Опа. Така, ела да вземем там другото злато. О, крипър взема за теб, внимай. О, въх. Ей, това ако не е разминаване, човек. Въй, Опа, и замахаме, че безброните сме Ама много... виж и там какво става, човек. Чай за... Ще дойдем. Ей, тук има лаписа, виж, от тук май го вземеш. Да, тук цяло много не ни трябва, ама после. Хубаво, ай се махаме, после пак ще дойдем задължително. Ама няма, това злато трябва да го съвземе, човек. Трябва брони работи да се съберем и идваме. Да, Аз ще направя сега нагребник. Ей, тук има много айрон, ева. Какво стана Так, сега, какво се случи с скайпа? Нищо. Някой затвори, май. Наблик се го няма. Ама е в сервера. Срязаха тока, не съм го плащал. Да, нищо не му разбрахме и пак за мен. Вика, че тока ни плаща. Ела, тук има земи този айрон, тъй не по пътя. Спрели му тока, защото... Еми, пичове, като не плащате тока, ще ви го скъсат. Еми, вземи Ела, нас си е го плащай, бе. Има айрон, вземи го, че ще ни трябва за брони. Ай, Стаска да се качам нагоре. Ето пътя не е от тук нагоре. Добре.
Е така, поне си мисля, че има път де. А ако не, ще попаеш нагоре, ще качиш догоре и ще ми фърлиш кирката, нещо такова. Да, върх. Ето аз имам една каменна. Ела дай с тогава мен. сама. Ела с мен. Леко тук. Чай да гледа къде беше. Много. Някъде тук. Тъпото скелече бяга там. Убил го. Не то хубаво, ама. Чай да видим какво е. Вие първи има за теб, Наско. Ами Това е. баба. Чай да видим. Беге. Какво правим тук, бе? Къде е? Идват. Скелета ще набутни в лавата. Кой скелет е? Беге. Има скелет, човек. Меча ми се щупи. Идвай. Тунел ще направи. Аз път тунел. Идвай. Ма на къде ще ходим, бе, цвета? Тук никой идея си няма. Блекс, тук ли се? Да, бе. Хубаво, стой там горе покрай къщата, ти виждаме името. Да се ориентираме по него. Ай, споко. Ще ходя кълци. Таска, ела ще отдирим пътя, да я знам. Що ти става така. Нещо поне имам Iron Man. О, фак, ей това ще ги коства много. Фак. Да го убия ли? Умни човек, то друг избор. Бе, откъде снайперира? Ай, той си дойде по водата при мен. Така. Сега. Мъртъв ли, идвай. Окей. В тая вода, човек, що не я спряхме. Аз нямам... имам, бе. Чакай. Да се качим ли по нея нагоре? Качи се по нея нагоре, виж има тунел. Може да има изход тук. Так му ще надигни по-нависоко. Тук колко айран има. Идеално, намерихме изхода май. Събирай айрана преждевременно така. За бронзи да си правим. Окей. Колкото повече, толкова по-добре. Памо, бате, днеска колко зомбита с лопати му нападаха. Май. Тук има злато много. И злато ли е? Диаманти има ли? Не, лапис. Diamonds. Диамант. Вай. Надолу няма слизаме, нали? Има много айрани. Има лапис малдури. Искаш ли? Елай тук. Чакай, тук има още айран. Има и скелет. Който имаше намерение. Нека, айдем до тук има и злато още, брат. Да. Бой, как ма цели през блокчета? Направо дарихме джакпота тук. То скелет е много опер, брат. Как ма цели през блокчета направо, човек? Ме лаухак, виж го. Бах ти лохака. Ти човека. То пак ти излезе. Тук ли се е наблик? Дръжки. Качи се нагоре, има тук още айрон. И сме на висок левел вече. Човек, то айрон вече направо не ми трябва. Писна, не, трябва, ще видиш, като си направим айрон сет. Той ще ни трябва по-нататък, е то много, ама. Кофе, рауче, и сме бронирани. Така... Чай, върни се, качи се нагоре. Не бе, чай, тук има още айрон. Къде беше ти? Виждаш миника. Много не ти го виждам, брат. Чакай. Един тварежен скелет има, дето се върти на 360, има бута. Как слезе там долу, бе, луд? Тук съм, чакай. Ама дай блокчета, че не мога да скача, нямам кирка. Така, айде. Тук има едно айран. Не го, ай се махаме направо, че. Откъде е? Тук. Щупи го и това не се махаме. Ние сме вече нагоре, тъй като копаеш, лесно му е да стигнем нагоре. Така. Ай, почвай нагоре, няма смисъл да търсим. Да.
Надявам се да не стане много дълъг клипа. Ще го отрежем ако нещо, или пък може го направим на 2 епизода, ако е много дълъг. Може. То това е нещо като Triple Survival за момента. Ме давай. Сега... Имаме още 15 блока нагоре някъде. Така. Ами на 40, на 50-то ниво сме, ако повече от 65-то едва ли сме, освен ако не сме набарали планините. Не, ние не се качихме горе на планета. Ама ние може пък да... Не, на плейн сме. Значи, Дано да е близко до къщата. координатите ги знам. Опа. Ето. Айде. Няма как да сме далече. Повече от 100 блока едва ли сме. Много то нощ станало. Не си точно. Той нашия почнал да прави къща. Каква къща прави, той не знае. Ще го правим. Виж го. Айде да лягаме, да не се Ела, виж какъв строител е той, ела. Аз ти казвам, живеем в квадрат, ти не ми вярваш. Идва и да Трябва лягаме да и я ще пипнем запрем. сега, човек. Еми то само с един материал, колкото и да искаш, няма много хубаво да я направим. Не бе, как иде материала? Имам трябва да предвид, защото слагаме нямаме. там в печките, брат. Трябва да вземем повече камъни, работи. Така. Не бе, аз сега ще се постарая, ще видиш. Хубаво. Дай ми айрана на мен, аз да направя материали на всеки. Аз го сложих там са така. Аха, супер, добре. Чай, Ето сега остави обаче. голда. Окей. Джойна. Така. Канак, брата съм. Сега пак трябва. Сега ще направя на всеки Iron Set и сме готови. Не, Iron сетове не бързай да правиш. Да може да експорнем напълно всичко и после да почваме за диаманти вече. Да, нашия приятел Набликс. Вижте какво направи, тук почна да събира кончета, прасета. Проблеми. Ами аз мисля, че так му щяха да избягат от нас. Не, бе. Къде да наблюдаваме глазата? Не. То дай му да строи под земята сигурно. Само там му е строи сигурно. Под Сигурно. земята. Ай, какво често му е направите? Без това ни трябва да изглежда хубаво. Да. Така. Няма не. Отиде ще посъвети. И така, приятеля. Може би след като направим къщата, ще спра клипа. Таска, що заглуши? Тук е един бастун движа. Окей, заглуши. Не, той замина вече, аз поговорих малко. Кой заглуши, бе? Дей вика снимаме. Бе. Чупим са бразата с таска. Ще го довърша. Брат Ще ли сега... направим мега яка, бе, уж... Брат ли сега ще направим тук някаква яка къщичка? Аз ще си направя морски къща. Басо. Прави се. Живее, ще ми чупите продълбата. Дайте ми дърво, че ми трябва. Айде, да. Купи си. Не дай ми го. Ще ти купам го. Не сега едно мъничко зомби ма гони, ще бате 2 часа не го купя. Човек. Знаеш каква е схемата сега, Наско? Значи, бронираме се колкото може повече, нали, с Iron сечета и после отиваме да експорнем целия равин, да събираме злато, млато, всичко. И вече почваме за диаманти. Сега ще почна постепенно да правя брони за всички. Почва.
Ето ти наградник. Не си. Така. Сега живееш и измисля някаква къща ти. Ако ти трябва някой материал за къщата, кажи да ходя събирам. Ами не, за сега не. Хубаво. Всъщност пясък ще ни трябва, Аз имам. Имаш ли към 40? И 5. Да, то доста ще ми трябва. Да, аз ще и тук ще събира пясък. Аз имам бе, 45 имам. Добре, значи. Ела тук аз ги пека вече. Глина ще ни трябва ли, бе? Може да направим нещо като камина вътре. Не, за сега не. Хубаво. Хубаво е, че имаме и гравел тук, като направим недър портал. То сега така къща, брат. Не знам какво. И да, и това няма да стане лошо. Тук може да сложим слапчета. Да, ама няма къде съм стъпал. Да. Ще го измислим. Нищо. Мога да ти покажа моя модел, искаш? Изчакай, аз съм позабрал обаче. Не бе, сега ще виж как ще го направим. Обаче ми трябва... Ще направиш една Iron брадва. Аз имам. По-бързо да работя. Чай, сега ще дам. Направо ще направя да имаш. Окей. Ето я направо. Мерси. Чай само да ти покажеш. Не. Чакай, виж аз какво ще направя сега. Ако ти трябва кирка да ти направя. Ако искаш да направя там. Хубаво. Така. Ето. Там за теб е Ферли. Ще чакай. Нещо такова трябва да се получи. Какво правиш за наблиз? Нищо, тук си правя къщата. Не е бамс. Правя склада. Къде е? Под земята. Ако искаш по-сега да видиш. То още нищо не е готово, но ще бъде много яко. Преди да завърша клипа, ще покажа всичко, което сме направили. Така. Така.
О, защо не заби така Майнкрафт, бе? Где я сниму? О, заби. Стаска прави брони за Набликс. Ще направя спокойно. Стъклата нищо не се обърнаха, но то така стои добре. Така. Абе, ще чупя с две черки едновременно, човек. Може ли? Не. Или става, чупя двойно по-такова. По-опасно. Колко пъти как май. Абе, желязото, що са такова толкова бавно, бе? Т.е. толкова фаст такова се щупи. Не знам. Къде е Набликс, бе? Долу. Не под земята прави някакви работи. Ела да ти дам наградник. Тук, Ела, обаче, долу. Аз съм долу. Хубаво. Ето. Да, не съм. Само толкова ли? Не, сега ще направя други части. измислих много грозна къща, ама нищо. Аз ще я направя по-хубаво. Стартър къща. Как Стартър имаш? къща. Аз съм професионалист, че. Да, я знам. Чекай. Така. Като за първа къща ще занапред хотели ще правим. Да, хотели, аз тук да не съм втори клас. Направих хотели. Така. Подружен Вой как точно сме ги изчислили айрана за всички да имаме по един сет. Нас къде ти бутушките, сега на него ще му направя каска и бутуши. И пантовки, Бутуши същата работа. панталони. А, Панталон има ти бе. даваш. Ми даде, аз ти го дах. Като цяло за този епизод много добре се получи. Айран сетчета, къща направихме, мини работи. Да, бе. Чакай. Поне един успешен клип бати от колко опити. Така, сега, ако помня как се правише. Мисля, че Имаме ли да- от мангалското? Какво? Имаме ли? М? От мангалското. Кое е мангалското, бе? И това. Крипър има около къща навсякъде. Но внимайте да е гръмна, защото... Наско ще покажа още един по-хубав. Виж, може още от територия да почнем да правим покрива. Не бе, нека остави така. Добре. То зомби. Ай, направих ти твоя сет. Готови сме всички. Ето. Ей, сядам. Добре.
Аз ще направя по-хубава къща, уж викаш да не е квадратна, па твоята е така. Не. Абе, как не? Това квадрат ли е? Да, ама аз имах друго предвид. Ми аз ще да направя таванове типа. Мангалското, що го използваш, бе? И що пък да не. На мен ми трябва мангалското. И може цяла гора. Ти ще ходиш. Аз се взех тук. Май ще ми стигна. Да, ще стигна. Тая къща обаче май не трябва много високо. Тук съм. Окей. Стаска, кой ще кажеш да я дигам ли още? Направи го да стана, ще им. Хубаво. Там жълто на тавана му направим нещо хубаво. Опа, крипър. Фак! Нищо той не щупи. Ама те много гърмете, брат. Аз даже не бях наблизо до него. Айде да легнем, викам, че да ни пострада още нещо. Да. Идвайте, защото Вися. много всичко се навали по къщата. Зомбите почнаха до къщата. Трябва да се свичи. Бързо. Ендерманчи идват. Бързо, Лепни, Зомби. Ниблекс. Наблекс. Идвам. Нямаме час, човек. Фак е ендермана за тук. Хора, рипсни. Не. Добре, че имаме брони, хора. Пукай го тъпото ендърман, че е циганче малко грозно. Добре, че имаме брони. Вече не ми бият нищо, майка им. То сме наби две. Дагайте. Дай, То не сме убили. наби, то сме Дай, уби, то дай, сме дай. уби. То Ще сме го уби. правя, То сме уби, бе. Ето е, умрява. Ай, лягайте. Лягайте. Вземи моето ле. Ух. Добре. Аз отивам долу и после няма изляза. Ай, чо. То сме остане на едно сърце, човек. Представяш ли си? Чакай, аз какви връзки Нищо. слагам тук. Вече имаме брони и няма много лесно да наубят. И майка му скелетска. Ние имаме два вече. Супер. Чай тук да фиксна това. Стаска няма да е лошо да направиш един вече. В смисъл само това забравя да направиш. Добре. Вика, че не била хубава. Супер си. Кое бе? Къщата кое? А как ще е супер, ще я направя по-хубава? Аз съм професионалист. Пак идва крипа. Този път ще го бе отдалеч още. Долу ли идва? Аз съм долу. Той ще гръмне, няма да е наблизо поне. Чакай сега. Абе, аз се... Омъга. Много съм зле. Не знам. Тихо е, фиши. Тейва. Биш не вече. Се не е малко. Наско? Чека. Ей, тук е това отдолу, трябва да го маним да го сложим с стълби, както на отдрата страна. Спокойно. Колко спокойно този като строиш всичко ще й падне.
Фифи. Кой брат? Нищо. Е, сега. Тия крипъри как се спалват, майка им? Леко, с език. И ще му критне, ще ме бе. Ти пак се напиха. Ще хубаво ги изнасили. Опа. Така, правим. Стаска по да го направи някакъв готин. Окей. Човек, аз викам да го съединя и тук и така по-крива. Мгм. Ти нищо не си видял, аха, ми кажеш. Видях го достатъчно високо. Виж как ще го направя. Така, по-крива. Ще завършим, само долу трябва да направим нещо. Добре, така. Мога на тавана да направим нещо. Къщата ми ще бъде. Сега... Супер е. Така е супер, ама. Опа. Сега ще я направим. Таска, как мислиш да го правиш? Сега ще кажа. Аз викам да го нашарим, а? Приема. Къбълстони и такива дървета. И така може. Ей, Не, ама виж как ще го направим. ей тук виж. Не, Виж, виж. Не. Няма да стане готин. Виж сега. Ще чупя го. Не е лошо ти, бе. Свърши. Тъй, и така. Не. Имаш ли къбълстон? Не. Мангалското има ли? Мисля, че махай го при това. Как ще има изкъпили сте всичко, ще ме убия, бе. Естествено съм дървил, бе. И бати пода, бате това да не е бъсен. Ти ли с кабълстона, няма да Ще бъдем. чупя това мангалското, служете свето.
Кое бе? Абе, нищо няма да чупиш, бе. Виж то мангалското до нас, бе. Ма аз какво ти Овете. казах преди малко, бе, брат? Аз виждах само бялото. Аз отдея знам, че има мангалско. Освен в къщата един друг мангал, освен тебе няма, Така. Тук са. Така ще ми кай той. Изхъби моето цялото мангалско, бате, ето 20 години го такова чупих, цепих. Или пък може и тече. Ами не, тук ще се пада, ако съм на... Ами. С необработено дърво. Не, виж е така. Фърлиме две. Не, необработено. Виж, ей така ще ги сложиш. Добре. Така, обаче тук... Забравих само да фиксна това. Не трябва ли и те за стълби? Или там да ги махнем? Не. Ще виж сега как ще го направим. Тия И имам пак стълби. ти тавана е като някакъв гараж за някакъв камион, човек. Не, тук ще приберем балите с люцерна. Теле? Таска, така. Закупрайте такъв голям таван, бе. Бе, сега ще видиш, бе, брат. Нали аз правя чест, Рома? Да, бе. Какво Горе... да, бе? Абе, Не ми се казах готвиш, ти нещо преди да почна с него. Мика. Готово, фикснах го това. Чай сега, нещо ще направим. Не знам. За сега ще ги направим и така с таска. Тук може да сложим слабощо. Какво? Ще сложи тук стълба. Така. Така. Обаче... Смисъл, как да го направим това? Втория етап. Виж. Бълга. Сега се шупя. Може. Ей така, виж. Прозорец е щупен. Можем с слабчета да го направим. Ми давай с слабчета ще го направим. Тът най-добре така. Ето, Хем ако по-висок. искаш, ето ти дърво да направиш слабо, бе. Хубаво. Обаче, виж как ще го направим с слабчета. Идеално какво. Да, ако искаш, ще го направя, искам да се заема. Ей, тук е така да сложа това. Ей, Окей. то пък ще ми трябва малко дърво. Ето е. Имаш ли? О, мерси. Много ми да е. Взимай го, аз няма за какво да го ползвам. Така, какво ма би мен? Сега някакъв, гледай го къв снайперист. И как бяга. Пах ти маняка. Ай. Те с моджанга. Вой, той се спална в къщата, човек. Долу ли? Скелет се спална в къщата, брат. Долу. Оставя го сега, ще го трепа. Така. Това е много голям буклук това обаче. И още не съм направил меч, брат. Как не ти ли направих? Не. Чай, сега ще направя. Тука, бе. Тук, бе. Който меч е. Въй, ние нямаме едно айран. Имаме само едно. Трябва ни още едно. Крипър, майка му путката. Вай. Извиня. Честен ли си, бе, брат? И какво да направят и много бързо гърми, пък и от толкова с разстояние. Айде, ендермана са. Грас блокче. Не, те много товарни крипъри, човек.
Абе, аз съм заглушил си лафе, бате. Не, И бамо, майката. ти е псува, брат. Не съм псува. Не, изобщо. Това не е псуня, а ти, майко. Ти, честно ли? Има малко инцидент. Също така. Човешко е. То си човещинка, човек. Псуваш. Кой бега ни Не сме, псува? не сме единствените, аз гледам много ютубъри. На тия новите скелети много са се изреждали. Да, право ще се... Ще пускаме. Къщата остана само То на там да човек, направим. къв българин си, ако поне един път не кажеш майка ти да еба. Точно. Бега само на майки, бе. Защото Къв баби не българин? могат. Да има удра, че няма храна, бе. Не съм те удрял аз, бе. Защото нямаш храна, бе, бати лайката. Наско, Дай ми храна, брат. за какво ти е мечката? Нали знаеш, че брадвата прави много повече демидж? Има той това го има, ама за кой иска да брат. После и брат Само толкова си от мен. Да, бе, братвата повече демидж ли би, бе? Да, вече да. Тя би 9 меча, би 6, тъй че се представи. Чакай, какво ми трябваше на мен, бе, братле? Нещо да оправим къща. Ами, ще трябва да направим стени, обаче аз защо си мисля да ги направим стъклени и тя отгоре трябва. Елате, видите това, е. Чай, идваме. Ей, сега ще го видим. Чакай само, тук такова. Да, аз още не съм готов. Дете идва. Ти, кой искаш последно? Елате или не дейте? Още не дете. Ей, шах Що малко дойдеш, да ще те убия, бе? Нали ма езика, бе? Бе, аз казах, не дете идва, ти идваш. Не идваш, защото ще те убия. Ааа. Така. Този Тук трябва да се осветим 5 на 5 и всичко ще е перфект. този епизод, брат, няма да го коментирам, направо ще го качам. Този клип ще стане поне 1 час. Нищо. Да има. Аз обичам да правя дълги клипове. И аз. Ама не ги гледат. Какво правиш, Всички бе, викат, че брат? не ги гледат много хора. Ама не е точно така. Абе, не съм си чака, бе. Така, да видим нашия приятел Ниблекс, кой направи. Иха! Наблиц, не Бликс, бе. Наблекс, да. Ама Ниблекс ще е по-готин. Ай, ни Иха толкова много дърво за една кибрита на кутийка, ама пак е добре. Тук може да си направим често му да. Ама братле, виж сега, няма смисъл да го дигаш толкова, разбираш ли? Това е тъпо да го правиш в момента. Само хабиш дървото. Бати тъпотията. Въй! Бате, аз отдел знам, че така тъпо стане, че е малко. Чакай, аз ще... Колко измисли... Не, не дей чупиш, ще те убия. Измисли как ще убия. Не. Не ми вика, не брат. чакай. Направо го махай. Абе, чакай, бе. Аз какво правя в момента, бе? Какво ще чакаме, човек? Абе, чакай, не ми вика, бе. Щаска, знаеш кой измисли, бе? Знаеш как може да направим това? Стъкла мой се. Не. Какви такова? Иди, хващай такова. Има ли такова? Оп, И Наско. чакай, виж сега. Може да сложим фенсови отстрани, знаеш кое ако стане. Брат, виж фенсовете, знаеш къде ще ги слагаме на лавата. Ай, че Чай. какво сме прасетата и конете, бе? Останат конски прасета. Виж сега. Да. Като парапетчета. Виж скелетите отвънка как не чакат. Аз и сега ще изляза, че ми разкатава фамилията. Кой? Ма нямам фенсове. Чай, така на крафтинг тел. Така. Хайде, има поръчки. Зомби! Едно зомби. То брат ми се правя. Скелет! Помощ! Скелет на огън. Пак трябва да се намесвам, не. Здравейте, пичове! Няма вайба, само ще ме гоня.
Има крипър до бараката ти, да знаеш, само не се Чупих плаши. леглата, тъй че телепоинтите ни са се махнали. Да, направо сега ще направим горе етажчето. То И ще за спим там. леглата ли? Да. Къде да ги сложим? Чакай. Стаски Кажете имаш ми. дърво, брат. Не, да Аз се имам. сложим. Ето ти мангалското. Да, мерси. Вижте сега как ще го направим. А, чакай. Хвърли ми леглата. М. Аз ти взема факли, т.е. да направя по-точно. Той Ох, чмо. стъкло ще ни трябва на нас. обаче. Отивам, ние имаме в честа много. Ей, донеси. Докато Нося. правим Танко или дебело? това. А? Танко или дебело? Ами и двете донеси, ние ще се направим Ето. към. Хвърлих ти по Лапис ли 20. имате вы и около тендър? Ендър перо. Не около, да. Но много ще вземе. Вы за Къбъл, Ендър. къбъл стон ще ми донесеш ли стаска на бързо? Аз имам няколко стака, бе, ти утре си. Еми, Добре, дай го. да, става въпрос да ми ги донесеш. Чакай сега до крафтинг тейбъла. Хвърли ми ги тук. То Къде става си? ден навън. А, долу взема, съм. ела. Долу вкъщи, бе. Аз се качвам горе, ела. Чакай, бе, що не мога. Айде, О, стига. ела ти, че не мога след. Дай, бе, стъпа. Стига, не ми трябва. Стига, не му трябва толкова. Ай, Ще стига, взема. бе. За всеки случай не ми вика, бе. Въд, къде имаш толкова? Той Всяка като е изкопал на купа, дупка. А, Откъде? къде има целият ли? А, бе, Не. виж го къде чакали, бе. Чакай. Вай, има крипър, путнаха ма край. Бягай, бягай. Бегам да задействам нещо, арестувам крипърът. Вой, те снайпери си, човек. Айде, навик се го изнасилиха. Циганин! Айде, в гъб, край. Сега Как ще му гледам. отбият аз? Скелети. Бият ма, помпят ма, бате. Open the door. Ух. За теб е затворено специално спокойно. Най-сетне, няма на помпята. Аз нещо и такова между другото исках да направим. Кори трябва да слагам слабчета обаче, защото има нещо като дупки. Да, Или бе. то това ще ни е климатика. Да, ами то ако не спре пари. Кой е? Тук да направиш стане зелено, внимай. Се хилиш, бе. Аз тук даже мисля от тази страна. Ще поеди се братле. стаята в зелено. Виж, аз си мисля от тази страна нещо е така да стане, виж. Много мислиш. Спре да мислиш. И да, катираска. Ай, с какво са чифтосваха прасетата? Моркове. Моркове. Къде ги взема? Не е Ами, трудно. цела. Ако не те, как да ги чифтосам? Не знам. С конска пъча. Аз ще я правя факли, нали, или какво? Да. Що не ми казва, Жуля? Така. Чакай сега. Така. Ще отида да направя три слабчета, даже то май има. Ма, нас кони на открито ли ще спим, бе? Къде е бе? Да над снайпери над скелетите оттам. Ти докато спиш, ти спиш, няма и 5 секунди сигурно, братле. Така някакви си по-готинко стоя. Кой откъде ще снайперира ти? Ами аз.
Така. Какво ти бе, брат? Ще го спи. Ти се спиже там бараката. Значи- Ако ти доведа, Значи, аз най-много правих днеска, затова аз съм по средата. Сега ще направя табелки, братле. Хубаво, хубаво. Ти ще си по средата, все пак е от теб. мечко сме, че мечо ми щупа. Готово, чест ръма е готов. Ай така е, добре, нали? Виждаш таска. М. Супер е, бе, супер е. Слязох пък конете, бате. Сега трябва само да се стъмне. И така, между другото аз мисля да приключвам клипа, защото стана малко това. Да. О, Елайте е тук тримата. не знам този клип колко ще го обработваш, ама Не, няма го обработвам това. Айде. Да. направо ще го качваш. Да. Ами така, пичове. Това беше от нас. Не направихме много, направихме Аха, тая само малко. къща. Ето Тая е измислена къщата от ферма Царе. и нека да покажем на Наблекса, че струва измисления. Не бе, брат, тия честове няма да са наредени така, разбираш. Знам бе, ще слушам и от той още. А ти просто е така, примерно. Да бе. Добре. Ти кома направи, аз съм професионалист, момче. И така, И ти ги щастлив. в 5 на 5. следващия клип ще видите подобрение на честрума. Тая ферма 100% няма да я има тук. Абе няма я буташ, че конете моите. Така, да. Знаеш колко ги бутах? 2 дена и половина. Ги избутам. И като цяло ще направим фермичка за жито и така нататък. Може да направим и още една къща, две, не се знае. 7 направо. Втората за мен, защото не ми са живестия. И така, това беше от нас. Харесайте Довиждане. клипа. Ако искате, абонирайте се. Абонирайте се за наката. Да, е как. Ей, чао. Кажете Чао. чао. Бай.